е специален музикален подарък от Събин за неговото семейство, като казва: Господи, благодаря Ти за тях. Не съм искал много в този свят, само обич, дом и подкрепа. И Ти ми даде повече от всичко, да имам тях и да не съм сам. Валентина, Ти си моят път, в тъмнината Ти ми даваш светлина. Когато губя вяра в утрешния ден, Ти си силата, която ме държи сега. И всяка нощ благодаря на Бог, че точно Вас ми е изпратил Той. И моето семейство, моят свят, моят дом, в който живея аз, Божидара, Мирослава, моите сърца, във Вас намирам смисъл всеки ден сега. Малки стъпки, детски смях звучи, пълни къщата с живот и топлина. Божидара, като слънце грее, Мирослава носи мир в душата ми сега. Събин стои и гледа своя свят, сълзи в очите, но от щастие. Не богатството, не славата важат, а тези ръце, които го държат завинаги. И ако някой ден се изгубя, нека помнят само любовта ми, че всяка моя крачка е била заради тях и заради дома ни. Моето семейство, моят свят, моят дом, в който живея аз, Божидара, Мирослава, моите сърца, във Вас намирам смисъл всеки ден сега.